6 пъти през декември нормата на запрашеност на въздуха в Шумен е била превишена. Това показва справка в бюлетина на Националната система за контрол качеството на атмосферния въздух. За пръв път през месеца е засечено превишаване на връхстудентския празник 8 декември. Тогава при норма 50 микрограма на кубичен метър в Шумен е замерено превишаване с 1,33. 3 дни по-късно превишението е било 2,11, а най-високи са били стойностите на 13 декември. Тогава показанието за превишение е 2,58. Завишение на фините прахови частици е засечено и в следващите дни от средата на декември, 14 и 15, но тогава то е било по-ниско. От Изпълнителната агенция по околна среда посочват, че причината за превишенията на нормите за финни прахови частици е масовото използване на твърдо гориво в битовия и обществения сектор, емисиите от автомобилния транспорт, които са съчетани с неблагоприятни метеорологични условия.